треньорски щаб ще подготви първа смяна в матча. Костадин Дяков с номер 10 ще се появи в игра след малко. Светомир Цонков владее за домакините, за Лори Валасис. Сега му помага вляво. Центриране на Сис, ударно движение, 2-0. Феноменален гол на Шешу. Прекрасно изиграна атака на Черноморец. Привидно приеха играта от началото на второто полувреме, но видяхте как се разви това нападение. Страхотен гол на Шешу, увенчава хубавата си игра с много качествен гол. А Тив Шешу, 53-та минута, 2-0. Най-добрият в матча. Ето още веднъж хубавото подаване на Лори Валасис. След като отбеляза попадение, тук асистира. Двамата си размениха ролите, след като при първия гол Шешу бе замесен. Сега с асистенция Лори Валасис, с играта, която демонстрира домакините, дават сериозна заявка за местата, които ще дават право на участие в европейските клубни турнири. От тук нататък